Добре дошли! Днес ще се потопим в света на една от най-ярките и величествени зодии – Лъвът, кралят на джунглата и на зодиака. Лъвът е петият знак в зодиака и се управлява от самото Слънце. Това обяснява тяхната енергия и желание да блестят. Като огнен знак, лъвовете са изпълнени с страст, ентусиазъм и неизчерпаема жизненост, която заразява всички около тях. Те са фиксиран знак, което означава, че са изключително лоялни и решителни, но понякога и доста трудни за промяна. Управлявани от Слънцето, лъвовете вярват, че са център на Вселената и често наистина успяват да бъдат такъв за хората около тях. Нека сега разгледаме техните най-прекрасни страни, качествата, които ги правят толкова обичани и уважавани лидери. Първо и най-важно, лъвовете са родени лидери. Те притежават естествен авторитет, който вдъхва доверие от другите. Те не просто управляват, те вдъхновяват. Лъвът ще ви поведе през най-трудните битки, без да се поколебае нито за миг. Смелостта им е легендарна. Когато другите се отдръпват от страх, лъвът излиза напред и поема отговорността. Следващата им невероятна черта е щедростта. Лъвът има огромно сърце и е готов да даде всичко за хората, които обича. Те обичат да глезят приятелите си с жестове и подаръци. За лъва споделянето на успеха е по-важно от самия успех. Ако спечелите лоялността на лъв, имате приятел за цял живот. Те ще ви защитават яростно срещу всяка несправедливост. Креативността е друг техен силен кос. Лъвовете обожават изкуството, сцената и всичко, което им позволява да изразят себе си. Те имат вроден талант да забавляват. Светлината на прожекторите е тяхната естествена среда, където се чувстват най-живи. Оптимизмът им е непоклатим. Дори в най-мрачните времена, лъвът ще намери начин да види слънцето и да го покаже на другите. Лъвът е директен, те рядко играят игри зад гърба ви. Ако имат проблем, ще ви го кажат право в очите с достоинство. Те имат силно чувство за справедливост и често се превръщат в защитници на по-слабите и беззащитните. Техният чар е просто неустоим. Енергията им привлича хората като магнит, правейки ги душата на всяка компания. Но както всяко силно слънце има своята сянка, така и лъвът притежава черти, които могат да бъдат предизвикателство. Най-голямото им предизвикателство е егото. Понякога лъвът може да стане твърде фокусиран върху себе си и собствените си нужди. Нуждата им от постоянно внимание и аплодисменти може да бъде изтощителна за околните, ако не бъде овладяна. Гордостта им понякога прераства в арогантност. Лъвът може да вярва, че винаги знае най-добре и да не приема чужди съвети. Като фиксиран знак, те могат да бъдат невероятно инати. Веднъж взели решение, е почти невъзможно да ги убедите в противното. Желанието им да доминират може да потисне креативността на другите. Лъвът трябва да се научи, че лидерството включва и слушане. Вярвате или не, лъвовете могат да бъдат доста мързеливи. Те обичат лукса и комфорта и често предпочитат да делегират работата на други. Те са царе на почивката и удоволствията. Ако няма кауза, която да ги запали, лъвът може просто да се излежава на слънцето по цял ден. Склонността им към драматизъм понякога превръща малките проблеми в огромни скандали. Лъвът обича драмата. Стига той да е главният герой. Критиката е нещо, което лъвът приема много трудно. Тя наранява тяхната гордост и те могат да реагират с ярост или студенина. Разточителството също е проблем. В стремежа си да поддържат висок стандарт и имидж, те често харчат повече, отколкото могат да си позволят. В любовта лъвът може да бъде доста ревнив и обсебващ. Те искат да бъдат единствения източник на светлина за своя партньор. Ключът за лъва е смирението. Когато научат, че истинската сила идва отвътре, а не от външното признание, те стават непобедими. Развиването на емпатия и способността да се радваш на успеха на другите е най-големият урок за всеки благороден лъв. Насочването на енергията в творчески проекти помага на лъва да изрази себе си по здравословен начин, без да изисква внимание от другите. В социален план лъвовете се разбират най-добре с другите огнени знаци като Овен и Стрелец, които споделят тяхната страст. Водолеят, техният противоположен знак, може да им даде нужната перспектива и обективност, която понякога им липсва. В кариерата те блестят като мениджъри, артисти и предприемачи. Всяка роля, която изисква визия и смелост, е за тях. В края на краищата, лъвът е символ на благородството. Тяхната мисия е да носят топлина и светлина на света около себе си. Когато един лъв е в мир със себе си, той е най-верният приятел.
най-смелият защитник и най-вдъхновяващият лидер. Ако ви хареса този разказ за лъва, абонирайте се за канала ни и споделете това видео с вашите любими лъвове. Благодарим ви, че бяхме заедно. До следващия път и помнете, носете своята корона с достоинство.